Нека се упражним малко върху изваждането на смесени числа. Да кажем, че имаме 2 и 5 осми, минус 1 и 2 осми. Колко ще бъде това? Препоръчвам ти да спреш на пауза видеото и да опиташ да го решиш. Добре, можем да напишем числата едно върху друго. Можем да кажем, че това с розовия цвят е 2, да кажем, че това е 2 и 5 осми. Всъщност, нека го напиша с малко по-голямо разстояние. 2 и 5 осми, минус 1 и 2 осми. И след това можем да извадим. Може да кажем, добре, виж, в тази колона, ето тук, изваждаме осмини. Имаме 5 осмини и ще извадим от тях 2 осмини. Ако имам 5 от нещо и трябва да извадя 2 от него, ще имам останали 3 от това нещо. Като в този случай говорим за осмини. И така 5 осмини минус 2 осмини ще бъде 3 осмини. След това имаш 2 единици минус 1 единица или 2 минус 1, което ще бъде 1. Това ще бъде равно на 1 и 3 осмини. Сега нека направим нещо малко по-интересно. Да кажем, че имам 3. Само да измисля някакво число тук. 3 и 2 пети. Минус 2 и 3 пети. И както винаги, спри видеото на пауза и опитай да го решиш. Нека се опитаме да го решим точно по същия начин. Така че ще го напиша като 3. Нека го напиша със същия розов цвят. Ще сменя цветовете. Имаме 3 и 2 върху 5. Минус 2 и 3 върху 5. 2 и 3 пети. И когато за пръв път се опиташ да го направиш, ето тук имаше 5 осми минус 2 осми. Това беше лесно за намиране. Това е 3 осми. Но след това тук имаме 2 пети минус 3 пети. Добре, това е трудно. 3 пети е по-голямо от 2 пети. Така че какво можеш да направиш? Ами единият вариант е да прегрупираш. Нека вземем едно от, предполагам, че можеш да кажеш, мястото на единиците тук, така че нека вземем от тук едно и след това то ще се превърне в 2. И след това едно е същото нещо като 5 пети, така че 2 плюс 5 пети е равно на 7 пети. Друг начин да го разглеждаме, ще го напиша тук, може да напишем 3 и 2 пети е същото като 2 и 7 пети. 2 и 7 пети. Тези двете са еквивалентни. Защо? Ами аз взех едно от тук, за да получа 2 и след това прибавих това едно тук. Едно е същото като 5 пети, 2 пети плюс 5 пети е 7 пети. Така че сега, ако разгледаме това като 2 и 7 пети, сме готови да извадим. Ако кажеш 7 пети минус 3 пети, това ще бъде 4 пети. И след това имаме 2 минус 2 е 0 единици, така че оставаш само с 4 пети. Така че това ще бъде само 4 пети. Нека направим това отново. Нека решим една задача, в която отново ще трябва да прегрупираме и просто ще я напиша в колонка отгоре надолу, с която да започнем. Да кажем, че имаме 7 и 1 шеста минус 4 и 5 шести. На колко ще бъде равно това? Ами, когато се опитаме да извадим 5 шести от 1 шеста, ами това е трудно. 5 шести е по-голямо от 1 шеста, но можем да прегрупираме. Ще вземем едно от тук, така че 7 ще стане 6. И след това взимаме това едно, което е същото като 6 шести и го прибавяме към 1 шеста. И така, 1 шеста плюс 6 шести ще бъде 7 шести. Нека изясня какво направих. Взех едно от 7 и то стана 6. А 1 е равно на 6 шести. И така, прибавих 6 шести към това 1 шеста и получих 7 шести. Взех 1 от тук и го прибавих тук. И целта на това е, че сега 7 шести е по-голям от 5 шести. 7 шести минус 5 шести, ще го напиша с оранжево, е 2 шести. А 6 минус 4 е 2. Това ще бъде 2 и 2 шести. Или ако искаме да напишем 2 шести по друг начин, виждаме, че и двете се делят на 2. Това е същото като 2 и 1 трета. Еквивалентно на 2 шести. Така че можеш да го напишеш също и по този начин.